Вместо пиколо, робот посреща гостите в хотел на Златни пясъци. Казва се Елена, говори чужди езици и се извинява, като сгреши. Вашата сигурност е наш основен приоритет. Моля, дезинфекцирайте се редовно ръцете и спазвайте правилата за социална дистанция. Аз не съм виждал на българското Черноморие такъв тип посрещане на туристи. Това е от една страна иновативно, от една страна е доста атрактивно. Иновация. Това е бъдещето. Ежедневно тя ни посреща, напомня ни, казва ни, нали, как трябва да спазваме дистанцията, за да може да се преборим с всички проблеми, които в момента са свързани с COVID-19. Освен за безопасността, Елена се грижи и за комфорта на гостите, разнасяйки им напитки или храна. За първи път виждаме такъв робот. Това е добра идея. Има маски, дезинфектанти навсякъде в хотела и се прави всичко възможно да се чувстваме в безопасност тук. Може би иновациите са единственото нещо, което ще ни помогне да се развиваме и да бъдем актуални в обстановката. Освен вау ефекта, който предизвиква в гостите, те оценяват факта, че правим всичко възможно, за да ги предпазим. По същата причина хотела е инвестирал и в електронен рецепционист. Ева е нон-стоп в услуга на гостите, давайки им шанс да контролират изцяло престоя си в хотела, да резервират маса или изберат ястие по всяко време на денонощието.